Марката на имплантът е Baselfix. Самите импланти са създадени от клиниката Нуридент с главно действие на доктор Нури. Много съм благодарен на целия персонал на клиниката. Най-голямо впечатление ми направи доктор Цанкова. Здравейте, казвам се Томаш Трон и живея във Враца. Имахме семейно проблеми с зъбите и моята жена и аз имахме временна протеза горна и от двете страни по 3-4 липсващи зъби. Останалите зъби също почнали да се клатат. И тогава влезнахме в интернет да видим какви решения може да се измисли. Или по-скоро какво решение е измислено вече. Тогава намерихме Нуридент и дойдохме първо моята жена за мнение, да поискаме от доктор Нури мнение какво може да се направи. Докторът беше много любезен и ни предложи да се направи постоянна протеза с импланти. При първото посещение ни направи огромно впечатление обстановката в клиниката и приятното посещане от страна на персонала. Доктор Нури ни предложи, както казах вече, импланти и постоянна горна протеза. Веднага почнах действията. Първо са извадени останалите зъби, естествено с много добра упойка, и поставяне на част от имплантите и временна горна протеза. След 3 месеца дойдохме пак отделно жената, па после и аз, и са сложили още допълнително, мисля, че 4 импланта и са слагали постоянната протеза. Изключително съм доволен от любезността на персонала. Както като влизаш в вратата, госпожиците или госпожите на рецепцията, след това медицински сестри и докторки, просто не мога да имам забележка относно обслужването. Сега съм от един ден с постоянна протеза, чувствам се удобно и след няколко седмици ще дойде за проверка. Надявам се, че няма да има нужда от сериозна корекция. На всеки мога да предложа тази клиника, който има такава възможност, заслужава да избира клиника Нуридент.